по-голяма превенция от закона на любовта? Няма по-голяма превенция от това, но наистина не знам. Продължавам да се чудя на какво се дължи, дори ще го кажа, този инат на нашата образователна система, където да се допускат всякакви учения, които не водят към това дете да подаде ръка на друго дете, а водят към това дете да нарани друго дете. Защото се позволяват всякакви учения, различни от християнските, свободно да работят в училищата, докато на християнската църква, християнската църква се държи извън оградите на училището. Добре. Това е тема, която може цяло предаване да отделим на нея. Можем да отделим много предавания и аз много ще се радвам, ако пък тези предавания стигнат до ушите на хора, от които зависят това нещо, така че да се даде наистина възможност църквата да работи на широко и тя няма да научи хората нито да крадат, нито да лъжат, нито да убиват, нито да прелюбодействат, нито да обиждат родителите си или да се държат немърливо и да нямат отношение към целия обществен ред. Защото към такова нещо са тласкали богомилите, а не истинската Христова църква, нашата православна българска църква. В тази връзка и точно тези учения са разбирали пък Христос като по-скоро дух, привидно приял някакво тяло и затова те са бягали, може би, от обществено участие в държавата и в обществения строй, който според тях бил създаден от дявола. Така че тези дискусии богословски около личността на Господ Исус Христос всъщност имат огромно и са имали преди, а имат и сега и в бъдеще ще имат огромно влияние върху обществените порядки, върху начина на възприемането на света изобщо и дори сблъсъка между цивилизациите и държавите, които воюват помежду си, заради именно неразбирането на тези две природи на Господ Исус Христос, които, както казват отците от 4-я Халкидонски Вселенски събор, са как си въздействат? Въздействат си неслитно, неизменно, неразделно и неразлучно. Тоест те напълно се съвместяват в лицето на Господ Исус Христос. И тук е хубаво, между другото, и искам да прочетем точно тази формулировка на 4-я Вселенски събор, догмата. А догмат, добре е да поясниме, може би, на нашите слушатели, означава истина, която се отнася до същността на вярата или истина, която християния трябва да приема безусловно. Не да разсъждаваме върху нея. Учение, за истина. Да се... Не толкова нещо, което е като правило закон, по-скоро учението за истината. Точно така, това е същността на вярата. И догмата, най-лесно е да го сравним с аксиомата, което пък означава съждение, което се приема за вярно без доказателства, което е в основата на други доказателства. Тоест, догмата, както аксиомата, е очевидна истина, която не се нуждае от доказателства. Църквата, всъщност, и трябва да кажем, че тя не създава догматите, а ги извлича от Божественото откровение, както всяко едно свое учение. Формулира ги и ги обявява за неизменни и общо задължителни истини. Халкидонският догмат, всъщност, отразява тайната на двете в едно. Той е завършик на дълга борба против опитите за рационално обяснение на въплъщението чрез пренебрегването ту на божествеността, ту на човешката природа на Христос. Докато накрая се стига до тази формулировка. И трите Вселенски събора на практика точно обсъждат именно личността на Господ Исус Христос. Точно така, и всеки следващ събор препотвърждава вярата в установените правила, приетите истини от предходните и всички потвърждават вярата си в символа на вярата или в Нике от цариградските отци. И всъщност те как достигат до този извод за двете природи и взаимодействието между тях на Господ Исус Христос, който ще прочетеш след малко? Чрез ума си, чрез разсъждение или
Не трябва никога да забравяме, че църквата е водена от Светия Дух. До догмата за боговъплощението светите отци на 4-тия Вселенски събор всъщност стигат след дълги спорове и разисквания между еретиците и православните. Тук е интересно да отбележим, че тогава патриархът всъщност е предложил, за да разрешат спора, да се обърнат към светата великомъченица Ефимия, която била покровителка на храма, където се е провеждал събора. И така те поставили в раката с мощите всъщност написаните свитъци и изповедания. Има два варианта. Да, на едно място били тези написаните свитъци и изповедания. Има два варианта. Да, на едно място били тези на православните, на друго място били тези на монофизитите. И след три дни молитви и пост, когато отворили раката с мощите, видели монофизитския свитък бил стъпкан в нозете на светицата, а в ръката ѝ стоял свитъка с православните вероопределения, и когато патриархът посегнал да ги вземе, светата мученица му ги подала. А света Ефимия всъщност е пострадала именно за вярата и е положила живота си, за да върне в църквата мнозина от заблудилите се. А именно светите отци са написали следното. Като следваме светите отци, всички съгласно получаваме да бъде изповядван единият и същ син, Господ наш Исус Христос, съвършен по божество и съвършен по човечество, истински Бог и истински човек, с разумна душа и тяло, единосъщен на Отца по божество и единосъщен на нас по човечество, във всичко подобен на нас, освен в греха, роден преди всички векове от Отца по божество, а в последните дни, заради нас и нашето спасение, роден от Дева Мария Богородица по човечество, единият и същ Христос, Син, Господ, единороден, познаван в две естества, неслитно, неизменно, неразделно и неразлучно, не на две лица разделен или разсичен, но единият и същ Син и единороден, Бог Слово, Господ наш Иисус Христос. Тези четири определения, неслитно, неизменно, неразделно и неразлучно, са всъщност начина, по който се съединяват двете природи в лицето на Господ Иисус Христос, като първите две от тях са насочени именно против монофизитите, а другите две против несторияните. Добре е ние да се опитваме да познаваме Бог. И казвам това нещо, знаеки, че в момента някои от слушателите казват: отче, как ще познаваме Бог? Да познаваме Бог означава да познаваме вярата си. Познаваме ли вярата си, ние ще добиеме познание за Бог. Защото Той се съдържа в нея. Живота на всички е доста забързан. И говорейки с тях, казвате: бе, да, отче, ние вярваме, ама не сме религиозни. Значи, вярващият човек е религиозен човек. И вярващият религиозен човек не може да бъде такъв без църквата и извън нея. Църквата сме ние хората. Църквата наистина е този богочовешки организъм, съединен чрез православната вяра, Божия закон и таинствата. И сам Господ Иисус Христос е глава на този богочовешки организъм, а ние сме част от тялото му. Нека да се държиме като тяло, което върши наистина нещата, които пък мозъка или съзнанието му казват. А това е, когато съзнанието ни каже, минавайки покрай църква, че трябва да се прекръстиме, да не се срамиме да го направиме, а да застанем на едно място, да се прекръстиме и да кажем в името на Отца и Сина и Светия Дух.